Тръмп е наясно, според мен, че войната няма да спре скоро. Руснаците не искат. По-интересното, че губещия в тази война също не иска, Зеленски, защото на него пък... Той май си има лични практични причини. Естествено, макар че аз не го виждам във времето как този човек ще оцелее. Не говоря за политическо оцеляване. Няма политическо бъдеще, според мен. Защото в момента, в който цялата тази истерия спре в Украйна, до някъде, и хората си зададат въпроса защо умряха нашите синове, бащи, роднини. Ще потърсят някаква отговорност. Най-вероятно някой ще сети, защото сега не можеш дори да мислиш по този начин, не можеш да го изразяваш в Украйна, защото те грози затвор, репресия или нещо още по-лошо. Ще зададе въпроса всъщност защо Украйна, която беше най-печелившата от разпадането на Съветския съюз, получи подарък едни територии, които никога не са били в географските области на Малорусия. Не говорим за Украйна, дори да ги наречем Украйна, примерно източна Украйна, Южна Украйна, това е Новорусия. Получаваш ги подарък, получаваш всичко без ядреното оръжие, което апропо не ти трябва. Получаваш и една геополитическа роля да бъдеш посредника между Запада, т.е. между Европа и Русия, от което можеш само да печелиш. Кой беше този идиот, ще се дадат въпроса украинците, който ни вкара в това унищожение? Държава с 52 милиона при разпадането на Съветския съюз, сега е колко? 25? 25-26, реално. И разрушение, смърт. И ще потърсят сметка. Зеленски и неговите хора не желаят спирането на войната. Те даже се опитват да подбутват Европа или да създадат проблеми на щатите, примерно с цялата тази измишльотина за пленените китайци и така нататък. Те разчитат да ескалация на военните действия. Те знаят, че сами не могат да се оправят. Много добре разбират, защото те не са глупави все пак. Имат много, как да кажа, добри военни експерти. И това, за което биха могли да бъдат похвалени в тази непохвална ситуация като цяло, е, че те бяха успяли за едни 8 години да изградят доста боеспособна армия. Добра, боеспособна армия, командвана от млади и доста модерно мислещи офицери. За разлика от руската армия в началото на войната, която караше по шаблоните от Втората световна война и затова даде толкова излишни жертви. Първата година от войната. А напред, а назад. Както и да е. Това обаче съвпада и с интересите на брюкселските клептократи, политическа олигархия, която управлява Европа, защото те също искат да останат колкото се може по-дълго на власт. Интересите на Зеленски и на европейската политическа клика е една и съща. И те са едни и същи. Само войната, страха от Русия и истерията, която се развива, тази военна истерия, може да ги задържи на власт. И европейците откровенно го казват. Той Тръмп е възрастен или ще умре, или след 3 години няма да е президент. Те затова искат войната да продължи. Този, как беше, Кобилиус ли беше, един световно неизвестен за мен човек, който стана комисар по отбраната на Европа, си го казва открито преди 2 месеца още. Ние трябва да помагаме на Украйна, войната да продължи през следващите 5 години, за да може Европа да се подготви за война с Русия. По-голяма идиотщина не бях чувал. Господин Каракачанов, вие сте бил все пак почти 4 години, мисля, министър на отбраната на България. Малко повече. Запознат сте така доста добре с военната проблематика. Дори да има 5 години, Европа има ли парите, капацитета, да не говорим нивото на желание, готовност на обществата да се конфронтира с Русия? Европа е икономически много зле. Икономическият двигател на Европа, Германия, това беше замисъла на дълбоката американска държава, на практика нанесе с тази война целеше 2 неща. Разнебитването на Русия, вкарването й в един конфликт. Те разчитаха, че ще се повтори сценария от времето на Рейган. Тогава беше много успешен. Само, че просто явно анализът им не беше точен. Русия на Путин не е Съветския съюз на Леонид Брежнев. Или на Андропов и цялата тази геронтокрация, старчоци, които управляваха империята Съветския съюз. Русия се беше подготвила за тази война икономически. Най-вече решавайки проблема с продоволствието и стандарта на своите хора. Нещо, което го срути Съветския съюз,
вследствие на тази студена война и неудачните им изпълнения в Афганистан, всичките пари отиваха за отбрана, за армия, хората нямаше какво да ядат. Аз съм ходил като войник в Съветския съюз на стрелби в пустинята Казалкум и минавайки през моста, Москва, гледаш един град, който в магазините няма нищо. Това е 1984 година. Няма нищо. Влизаш в един магазин, няма нищо. Огромни супермаркети, няма нищо. Хората в Москва живееха бедно, по-бедно, отколкото в най-бедното българско село. Това няма как да не създаде в интелигенцията, в обществото недоволство. И когато Съветския съюз тръгна да се разпада, никой всъщност не го защити от собствените му граждани, поне в Русия, не знам как е било в другите републики. И те се опитаха да повторят същия сценарий. Само, че Путин се беше подготвил, защото съветската държава през време на цялото 70 годишно съществуване беше най-големият вносител на зърнени храни. И въобще на храни. Путин беше направил така беше реорганизирал земеделието и хранително-вкусовата промишленост, че Русия си произвеждаше всичко. Явно, планирайки външната си политика, са били наясно, че ще има санкции, ограничаване на вноса, точно за да предизвикат това, което срути Съветския съюз. В момента, от години наред, последните 5 години, Русия е износител на пшеница. И повече пшеница и зърнени култури изнася, отколкото самата Украйна, която всички смятахме за житницата на Руската империя и след това за житницата на Съветския съюз. Русия в топ 3 май на износителите на глобалния. Това казвам. А Съветския съюз внасяше зърнени храни, пшеница и царевица, включително от Съединените щати, които им бяха враговете в Студената война. Това какво показва, че те се бяха подготвили. Тръмп видя, че сценария не работи на Байден, а играта на администрацията на Байден беше по този начин да вкарат Русия в една война, една надпревара във въоръжаването, което доведе до фалит на държавата. Смятаха, че като ги отрежат от износа експорта на газ, петрол и други суровини, икономиката ще се затрудни, ще застанат социални брожения и Путин ще бъде свален от някои от олигарсите, на които те спряха, т.е. запорираха парите. Да, всъщност те му направиха услуга на Путин за всички тези свои глупави действия. Първо, сега нито един от олигарсите, който печели пари, повече няма си даде парите на западните банки, абсолютно никога, и ще си инвестират парите в руската икономика, а не в западните икономики. Тук става въпрос, нали видяхте, 300 милиарда запорирани. Това са пари предимно на руски големи компании. Сега те ще инвестират 300 милиарда следващите години в руската икономика, а не в западните икономики. Може би и в китайската или някъде другаде в Азия, но не на Запад. От друга страна, дадоха му добър повод да си реши проблемите и те разчитаха точно на това. Ама Тръмп вижда, че тази работа не става. Притеснен от китайския проблем, китайската заплаха, той реши да смени курса. Европейците обаче се самоунищожават. Съвсем скоро се очаква, поне чето вчера някои експертни мнения, че всъщност Франция е изправена пред икономическата катастрофа на гръцкия вариант. Всъщност Европа за какво ще дава по-напред пари? 800 милиарда няма откъде да ги вземе за въоръжаване, а сега 300 милиарда на Франция не знам откъде ще ги вземе. Тук, при положение, че икономиката не работи, на Байден играта беше да разнебити Руската федерация и да елиминира Европа, за да предотврати в перспектива каквато и да е възможност за европейско-руско или най-вече германско-руско икономическо сближаване. Защото още от 70-те години, когато започва сътрудничество между Федерална република Германия и Съветския съюз, именно в експорта на суровини за немската икономика, газ и петрол и вноса на германски технологии за руската икономика, всъщност голямото опасение още на британците никога да не се позволява континентален съюз, а още по-малко евроазийски съюз, общ пазар, обща икономика, обща политика, т.е. общи интерес. Това беше играта. Тръмп обаче всъщност прецени, че добре, така или иначе няма да го позволим, не може да елиминираме Русия, ще елиминираме Европа. И пак няма да има руско-европейско сближаване и обща политика. Как ще елиминират Европа и очаквате ли, впрочем, Доналд Тръмп да направи нещо по отношение, защото знаем Америка традиционно контролира Европа, да не кажа Меси се направи да контролира,
да се намеси Тръмп в случаи като Румъния, където спряха Джорджеско да участва на изборите, във Франция, където спряха Люпен. Въобще Тръмп така да почне да защитава и дори пробутва хора, които са идеологически по-близо до него. А бих казал и до вас, между другото. Той всъщност се намесва, защото директно защитава и Джорджеско, и Люпен. Сега до каква степен ще се намеси как да кажа, по типично американския начин, както го правяха демократите и дълбоката държава, с пари или с пробутване на свои фаворити, не знам. Но аз не мисля, че за Европа е добър вариант да смени господарите си от Демократическата партия с господари от Републиканската партия. Аз винаги съм бил привърженик на идеята в външната политика на реципрочността. Партньорство да, но на партньорски основи, а не на основата подчинен и началник. Да, наивно е, ще кажете вие сигурно, никога не го е имало. Имало го е в определени периоди между определени държави. Не смятам, че да замениме обслужването на една американска политика с обслужването на друга американска политика би било правилно в перспектива за Европа. Макар че, подчертавам, харесвам Тръмп и мисля, че той върши полезна работа, разнебитвайки ултралибералната троцкистка идеология в Америка и се надявам да направи всичко възможно да разнебити тези неудачници, да не кажа нещастници, които управляват Европа и които я водят към не само икономическа катастрофа, но и към военна катастрофа. А не се ли опасявате, че тези евробюрократи, както вие ги нарекохте неудачници, ще отидат още една крачка по-напред и не просто ще забраняват на кандидати, националисти и консерватори да участват на изборите, а вече ще я арестуват, ще забраняват партии? Нямам никакво съмнение, че ще го направят. Те всъщност го направиха и с Джорджеско. Арестуваха ли го? Арестуваха го. Забраниха ли му да се явява? Забраниха му. Също направиха и с Люпен. Не арестуваха, но осъдиха. Те го правят. Има много случаи, които за много по-малко неща ти издават присъди за един пост в мрежата, в която ти изразяваш, примерно, несъгласие с техните идеи за еднополови бракове, еднополово бъдеще, за това, че искат да усъкатяват децата ни. Нали, видяхте, то се отвратих просто от протеста, който беше срещу Тръмп. Да оставим на страна, че всичките европейски соросоидни медии, включително и българските, са един овчи възторг. Ето, народа в Америка възстана срещу Тръмп, толкова града, толкова... През структурите на разни такива НПО-та или на Демократическата партия, мога да правиш протести навсякъде. Ма практиката, т.е. резултатите показват, че рейтинга на Тръмп скача. Дори в едни общности, които традиционно не гласуват за него. Т.е. авторитета му скача. И се отвратих от това, че носеха едни плакати, явно направени предварително, които, как беше, не спирайте транссексуалното бъдеще на нашите деца. Какво искате да ми кажете? Да не ви спираме да промивате мозъците на нашите деца, да не ви спираме да ги усъкатявате, като им предлагате операции за смяна на пола. Изроди. Така че симпатизирам на Тръмп и пожелавам успех да ги размаже. И онези зад океана и тези техни слуги нашто, които управлява Европа. Това е антиприродно, оставя, че е античовешки и антихристиянско. Ще оказват съпротива бюрократите, естествено. Но не смятам, че сега дали Тръмп ще намеси по-директно. Да, би било в неговия стил, поне това, което виждаме. Но трябва да решава много други проблеми, преди да се намеси брутално вътре в европейската политика. По-скоро ще поощрява и ще подкрепя подобни политици като Люпен, като Джорджеско, като Орбан или други на други места, където се появят такива. Най-вероятно ще ги поощрява. Но глобалният му проблем, пак казвам, той се е фиксирал още от 2016 година в Китай. И с основание. Китай действително вече от години наред е изпреварил в икономическото си развитие щатите и заплашва въобще фундамента на американската външна политика, не само на господството им, защото откъде тръгва всъщност така след процеса на изолация, защото много хора казват, те щатите са традиционно изолационистки, доктрината Моро.
Не точно така, защото доктрината Монро означава изолация по отношение на европейските проблеми. Нон-стоп интервенции в Латинска Америка. Първо самата Америка. Първо двустранно, първо войните с индианците, защото създаването на Съединените щати не означава, че те владеят цялата територия на днешните щати. Имаше ни огромни територии, така наречени Американски запад, ето индианците има едно двувластие или безвластие. От една страна водиш войни с индианците и му владяваш териториите, от друга страна водиш войни с Мексико и щатите Ню Мексико, Аризона, Тексас, Калифорния, айде Луизиана я купуват от французите, доста по-рано. Първо си укрепваш собствената територия, след което една експанзия в останалата част на двете Америки. И след като Испания... Войната в Испания от 1899 година, всъщност това е първата крачка, с която Америка заявява глобалните си амбиции. Хаваите от испанска територия стават интегрална част от Съединените щати, Куба е окупирана и е на практика тяхната база, техния Крим, Пуерто Рико също, Филипините. Още от началото на 20 век щатите заявяват желанието си за присъствие в Тихия океан. И цялата тази история на конфронтация с Япония е точно в тази посока. Даде само, че тогава Китай не е бил фактор. Той е една разделена държава, в която имаше един фиктивен император, имаше едни чужди концесионери, които са ти наложили едни чужди правила, всякакви европейци, включително и американци, включително и руснаците, нали? В Китай преди Първата световна война. И Япония е основният проблем. Справят се с Япония в желанието си да не допуснат руско-китайско сътрудничество, подпомагат Китай, да, постигат временен успех, но идва най-умния Нобелов лауреат във външна политика Байден и прави невъзможното. Прави от Китай и Русия съюзници и на такива като Тръмп им настръхнаха косите от перспективата. Между другото, доста интересни неща направи. Например, Саудитска Арабия е един от най-важните американски съюзници, го тласна на изток. Но да и успя точно по тяхно време с китайска помощ Саудитска Арабия и Иран, които нямаха дипломатически отношения, установиха дипломатически отношения и заедно влязоха в БРИКС. Този американски президент, той е гений за това да прави невъзможното да прецаква собствената си държава. Или хората зад него, но да ви попитам, понеже си говорихме и за консерватизъм и прочее, в България също има интересни консервативни развития. Разбира се, малко с усмивка го казвам, но ДПС ново начало станаха част от групата на патриотите и консерваторите в ПАСЕ. Там ли отидоха? Да. Те всъщност кои бяха патриоти и консерватори? Орбан и Люпен. Така че Делян Пеевски ли е човека на Орбан и Тръмп в България? Малко с усмивка го казвам, но кой знае. Който плаща, той поръчва музиката. Българска поговорка, не съм мислил. Виж, това не го знах, това е новина за мен. Да, то от днеска. Всъщност, какво значи консерватори и либерали? В България всичко е пунт и пластика. Или пунтамара, както казват обикновените хора. Аз никога не съм наричал себе си консерватор, аз съм български националист. По убеждение. Ма националист е в този смисъл, който се опитва да ни го натрапват. Човек, който смята, че интересите на България стоят над всичко, над всякакви приказки за общности, било то марксистско-ленински общности или евроатлантически общности. В този патриотизъм, в този национализъм, уважението към семейството, към религията, т.е. към християнството, към националния интерес са ценности. Това, че някои, които наричат себе си консерватори, започнаха да говорят за семейство, то е много хубаво. Какво значи консерватизъм, какво значи либерално? Но това е интересна новина, да. Е честито на консерваторите в Европейския парламент. И като последен въпрос, с който завършваме нашето предаване, на Балканите също така ври кипи. Дори няма да коментирам бушуващия и все по-агресивен македонизъм, с който вие, предполагам, сте много добре запознат. Но виждаме в Турция има хаос. Тя ту се сближаваше с Европа и Великобритания, сега пък малко се поскараха отново. Сърбия и Унгария сформират някаква ос, отделно хърватите и албанците сформираха военен съюз. Има ли опасност от военни конфликти на Балканите и къде е, разбира се, България в целия геополитически пъзъл?
България с тази политическа гарнитура, която властва, е никъде. Ще бъдат много жертва на нещо. Тя е жертва на глупостта да влезем в този конфликт срещу Русия. И тук, като казвам конфликт с Русия, не влагам традиционното за много хора русофилство, прагматизъм. Русия дълго време, десетилетия наред, беше пазар за българската земеделска и не само земеделска продукция, и Русия беше възможността да си доставяме ефтини суровини. Защо трябваше да го прекъсваме това, да го унищожаваме това? Чисто прагматично погледнато. Тук няма русофили и русофоби. Интереса на държавата. Плюс това Русия е била и ще остане наш съсед. Даже след тази война ще бъде малко по-близо. Защо трябва да се караш с една голяма държава, ядрена държава, от която с добрите отношения, с която може да печелиш? Защо трябва да ги разваляш в името на кого? На Байден? На неговата дълбока държава? На Сорос ли? Или на Урсула фон дер Лайен? Защо трябва да го правим това? Тоест, ние и до сега показваме, че сме готови да жертваме България. Не ние, имам предвид тези, които не управляват, да жертват България в името на собственото си оцеляване. Но, действително, събитията на Балканите никой в България не ги анализира. А Балканите винаги са били най-лесната част от Европа, в която може да направиш война. Другата част на Европа, Германия и Франция, след Втората световна война, според мен там вероятността от този вечен конфликт вече не съществува. Но на Балканите остава една територия, на която лесно външни фактори, без значение дали от изток, от запад или от някъде другаде, могат да предизвикат избухването на нов балкански конфликт или, да не дай си Боже, на някакъв нов европейски конфликт. И не случайно Орбан, който е прагматичен политик, търси сближение с Македония. Сега много мои приятели, истински български патриоти, са притеснени от това, че Орбан търси контакти с Сърбия, а Сърбия дърпа конците в Македония и тази антибългарска политика. А медиите на Орбан, всъщност в Скопие, те не са на Орбан, те са унгарски медии, на които са собственост на бившия премиер Груевски, но Орбан му е приятел и го покрива от антибългарска политика. Така е. Само че аз съм свидетел на това, как от 2016 година насам няколко пъти Орбан искаше много по-сериозно обвързване с България, заради все пак положението на България вече членка на НАТО и на Европейския съюз, но и геостратегическото разположение на Балканите, излаза и на море, връзката, която може да се установи по пътя на Куприната, включително общи инициативи по линия на Вишеградската четворка, и винаги му беше обещавано и винаги беше лъган от българските политици. А той предлагаше неща, които са в общ интерес. Добре. От един конкретен политик. Моля? От конкретен политик. Да, един конкретен политик, Бойко Борисов, който сега твърди, че Орбан му е приятел. Не мога да ви кажа, Орбан не му е приятел. Знам го със сигурност. Това, че като дойде се видяха, няма нищо общо. Няколко пъти. И няколко пъти той беше крайно разочарован. И естествено, като има несподелена любов, търсиш си нова приятелка, нали така? Орбан си намери новата приятелка в лицето на Сърбия, където пък има и друг интерес. Над 300-400 хилядното унгарско малцинство във Войводина. Само че там, според мен, не може да има трайно доверие. Защото, нали, видяхте, че един от козовете, който Вучич използва, за да сплоти сърбите около себе си, беше външната опасност. Той използва две карти, т.е. два коза. Единият, че някой иска да откъсне Войводина. На практика, кой може да иска, освен унгарците, които там живеят унгарци и сърби. Унгарците бяха мнозинство, сега вече не са мнозинство в Войводина. И другия проблем беше Република Сръбска. Така че там е едно приятелство по интереси. Нито унгарците вярват на сръбската политика по отношение на унгарското малцинство в Войводина, нито сърбите са съвсем спокойни какво може да направи един ден една по-силна Унгария. И ние пак сме никъде. От друга страна се оформя другия алианс, албанско-харватския, т.е. това е старата идея да се... Тя е всъщност идея, която винаги щатите и някои европейски държави, като Великобритания, са поддържали.
за блокиране на руско-китайското икономическо и политическо проникване към Европа, а то става по 3 направления. През Черно море, през Балтийско море или през Украйна. Какво се получава? Балтийско море е затворено за северния път е затворен за руснаците и китайците. Всичките държави в Балтийско море са НАТО. Украйна военни действия, дори да остане нещо от Украйна, то ще бъде буферната зона, която може да стопира руснаците, включително и за техните газово-нефтени доставки за Европа. И третия регион, Черно море. Ти ги блокираш през Адриатика. И Албания, и Хърватско са адриатически държави. И те всъщност държат голяма част от адриатическото крайбрежие на Балканите. Включваш и Косово, но към това нещо, по сценария на англичаните и на американците, влизаше и Македония. Като една такава тампонна зона, албанско-уж-македонска, при която 7 милиона население, 36 хиляди квадратни километра, по-голямо от Белгия, от Холандия и така нататък. Но албанците ще доминират, тъй като те 7 милиона и половина, 5 милиона 800 хиляди са албанци, другите са така наречените македонци, от които в момента, в който се случи, половината ще избягат в България. Но сега това се разширява и с Хърватско. Това е тая игра. Тоест, има раздвижване геополитическо на Балканите, но тъй като всички знаят, че България се управлява от политици без чувство за суверенитет, хора, които не вземат самостоятелно решение и не са, как да кажа, национално мислещи, т.е. те няма да защитат български интерес и знаят, че могат или да ги купят, или да ги оплашат. България не включва в тези игри. Самите български политици не правят нищо, за да предотвратят едни коалирания на Балканите, които ще бъдат в ущърб на тези, които са незащитени. А ние сме най-много незащитени. От едната страна имаме Турция, която тя не е агресивна към България, но се намира в една такава турбуленция, че не знаеш на къде ще избие. 84 милиона държава, най-силната армия в Европа, не е лоша икономика, даже доста силна икономика, но с вътрешни проблеми и ако не се осъществят големите неосманистки амбиции на Ердоган по отношение на Близкия изток, където виждаме, че руснаците, американците явно нещо се разбират. И израелците с тях. Израелците с тях и нещо Ердоган беше недоволен, защото след първата среща между руснаците и американците в Саудитска Аравия, той цъфна на срещата в Лондон. Заедно с канадците, англичаните, Макрон и така нататък. Тоест да покаже на американците, че той може да играе против тях. Той няма потенциал да играе едновременно срещу Русия и срещу Америка, както и Европа няма този потенциал. Така че при развитие негативно за самия Ердоган и при неудачи в близкоизточната му политика, знаем ли на къде може да избие? От една страна Турция, от друга страна имаш едно коалиране между Унгария и Сърбия и между албанските две държави, Косово и Албания и хърватите. Ти къде си? Гърците определено играят с американците, заради страховете от Турция, защото още при първия мандат на Тръмп, същия този сегашен гръцки министър-председател, това беше 2020 година, сключи договор с Тръмп за огромна военна американска база на остров Крит. Получиха разрешение да купуват F-35. Всичко това те го правят в името на това да получат някакви гаранции за своята сигурност по отношение на Турция. Не, какво правим? Нищо. Нито тук, никъде стоим. По-скоро тези, които ни управляват, стоят, услушват се и крадат. Нищо повече.